bitches lost soul, son. И здравейте хора, това съм аз, Epic Miner и не снимам на Bullgate. Добре, да започваме. Да, ще стана от Bull. АК-47, този пистолет. Бомба, той. Чакай, финиш. Добре, с АК-47. Както и да е там. Минавам от тук. Но ми е чудно защо вземат от CS маповете. Аре! Я да не успях да видя кой има уби. Както и да е там. Дръпни са! Ей, тес! Ей! Нищо, айде. О, нищо, с базука става. Ще цепях хем. Ой, то с базука. Аре! Фак! Фак дишит. Фак дишити! Добре, време е... Изплаши ма! Опа. Добре. 3 кила имам. Да знаете, аз съм на 6 левел. И затова имам АК-47. Той ми го дава безплатно. Много чудно защо. О. Добре. Купрас. Аз мисля... Изплашма. Фак. Убих го с базуката. Убих го. Аре! Фак! Аз гледам нагоре, аз помисля, че гледам надолу. Таваните са едни същи за това. Фак! Ей! Fuck this shit is. Би. Добре, както и да е там, както. Убих го. Преди малко аз убих ли някой? Не спомням. Майко. Аре, аз ставаше да хвърлям бомба. И те ми хвърлиха бомба. Фак. Ком стана на мапа? Благодаря, че беше се изпречил на пътя. Чакай сега, кръв. Кръв, айде. Ходя. Взех си кръв. Майко, как го цепнаха. Добре, извинете. И сега тук... Извинете. Ей. Да взема да ги убия малко. О, терорист! Контртерорист! О, хит! Май.
Я да хваля една бомбичка. А, убих някой. 3 убих. Яко. Падам. Микрофона ми. 18 кила, браво на мен. Вярно и този пистолет много добри хитове би. Ама аз отдавна не бях използвал този пистолет. Изобщо един кръв не са ми взели. Добре. 23 кила, майко! За първи път толкова много да направя! Рекорд! Фак! Шит! 23 кила! Майко! Да видя дали всичко ми е оправено. Майко. Повече са. Убиват ни! Не вярвам, ама айде нищо. Майко. Да, умре! Умре ти! Майко! Дабъл кил направих. Съм на първо място. Да. Да, но може да съм си на първо място. И съм на второ място. Fuck! Shit! Трипъл кил! Аре, дабъл кил направих, трипъл кил не успях. Изпожих за... Значи, не знам, отдавна ти такви скилове не съм правил, защото отдавна не игра и не снимам, извинете, дете не снимах, просто нямах време за ученето. Защото контролни, разбирате. Fuck this shit! Вече ще съжалят, ще са родили. Triple kill, Fuck this shit! Не трябваше да викам нищо. Просеято сах. А тези клузеници червените. Мрази червено! Винаги съм обичал синьо, не червено. Не. Вега исках, не успях точно да оцеля. Майко! Убиват ме, вече ще ме убиват, казвам ви, убиха ме. Фак! Те се забелязаха. Фак, ди shit!
Язосвам се. Добре, айди. Къде сте грозници черве? Фак! Фак! Шит. Само убивал. Бате. Бате, страх ма. Ера, остана. Какво? О! Дай, че играем в друг сервер. С ножове малко да видим. Ще цепя ли малко? Оцени. Фин. Убивам. Фак! С ножове май, мисля, не съм добър много. Аз съм пък с братва. То си с меч! Направи ме богата, мацките, аз съм герой. Да, но за 7 левел не знам дали има оръжия. Не съм гледал. На чак 47 исках да го взема. Аз първо не знаех, че безплатно ги дадат. Имам само 2 нови оръжия. Къде не знам. Казах ви с ножове, не съм добър, но да си пробвам късмета. Майко долу. Дайте в друго. Добре. Последният човек пак да съм аз. 47. След. Фин. Пак в същия. Има. В онзи имах тама 23 кила. И го смениха мапа. Ми е чудното, защо не остават киловете? Добре. Те си затвориха пътя. Сега. Гръмах динамита. Все едно аз нямам динамит. Някой от тях. Наистина. И това беше всичко от мен, хора. Дано да ви е харесал клипът. Абонирайте се. И до скоро!